Колеги, сега искам да ви представя още една машина, изработена с любезното съдействие на Иван Големанов. Това е един стар фризер, излязъл от употреба, който с труд и желание постигнахме нещо. Основното е вътре е на ролки на 2 етажа. От тук ръчно, всичко ръчно, да съм сигурен, че е завъртяло. Това е управлението, фазово управление, с лампи отопляеми. Тук 2 контакта съм си извадил да си има, защото ето е машината, с която проверявам яйцата, и я слагам там отгоре и се я включвам и си проверявам яйцата. Така. От тук вратичката съм изрязал и съм си направил едно прозорче, което прозорче наблюдавам всичко без да отварям инкубатора, да губя влага и температура. След малко ще го отворя да ви покажа и вътре. Слагам и стереопорчето да не изстива. Така, тук клапи. Една клапа, втора клапа да вкарва свеж въздух. Тук вече последните дни отваряме всички клапи. И долу също клапа. От другата страна също. 3-4 клапи. Термометър, живачен термометър, който само на него разчитам. Той сега мери на първия етаж, а след това, като искам, махам това чепче и набиваме термометъра тук, мерим на втория етаж, чепчето го местим долу, да не бяга все пак температурата. И да ви отворя вътре. Ето сега в момента лампите са изключили. Яйцата са на ролки. Ето включиха лампите. Тук основното. Отгоре, където са лампите, съм отделил, нали, с ето това парче, да не нали, фибрам, да не е директна топлината върху яйцата. Горе лампите загряват топлия въздух. На вратата съм монтирал ето един вентилатор с въздухоотвод, който духа долу. Въздухоотвод. Ето това е. Цялостно. Вентилатора е на 220 волта. Нормално духа, не е нещо да обдухва яко яйцата. Добре. Тук дъното. Дъното е от фибран 4 см с вкопани, ваничките са вкопани в фибрана. И това е въздухоотвода. Когато искам по-ниска влажност, пълня само 2 ванички. Вече за по-голямата влажност 3, 4, 5. Просто въздуха от въздухоотвода бие тук над водата. Не среща препятствие въздуха, не е надигната, не среща препятствие и от тук се заминава горе по етажите и пак отново отзад е изрязано, където да влиза, нали, въздуха, вентилатора да смучи и да влиза отгоре, да могат да са топли. Ами, общо взето, това е. Отново ще кажа, както и на предния видеоклип, приемам всякакви критики. Не се притеснявайте. Ако има нещо, което аз не съм го направил, споделете. Ще се радвам. Тия яйца са на 16 дена. След 2 дена ги смъкваме. Като ги смъкнем от люлките, ето в тия касетки нареждаме яйцата и си ги слагаме на мястото на люлките. Всичко се пасва както трябва
и чакаме крайния резултат. Ами, с две думи това е. Всичко хубаво, приятен ден и весели празници!